Space. Добре дошъл в нашия микрокосмос. На пръв поглед всичко се повтаря. Царицата до царя, пешките отпред на жертвената клада. Кой рапира и кой заваля. Лъжата пред очите ти изгаря. Има ли овца, има го и патаря. Истината е тук още от древните писания. И не е важно кой е наотпред, кой е избрания. Отвориш ли се отвътре, целият свят ти се разкрива. Добива очертания, светлосенки, перспектива. Който търси намира, но въпросът е какво. Седмица с пътира е сила, нищо че не е асо. Царско потекло, синя кръв, некви випове. Ни бутат ГМО, искат да ни слагат чипове. Добре дошъл в нашия микрокосмос. На сън да се будиш и наяве всичко е в теб. Не навън, отваряй си очите. Не ставай част от тълпите. Брат, не е въпроса в парите. We're the survivors of those who study hip-hop from a cultural point of view and survive. What we were protesting and organizing for was for hip-hop to be established in the world, not in the mainstream. We knew it was going to be in the mainstream. It goes up and down the mainstream according to the sales. But for the world to understand that real hip-hop is breaking, MCing, graffiti art, DJing, beatboxing, fashion, language, knowledge, entrepreneur skill. How do you live the culture? Don't let the label you.